Ајде, две-три думи да кажеме. Охрид е един од постарите градови на Балканскиот полуостров. Некаде се споменава за прв пат 5 век преди Христа. И старото античкото име му е Лихнидос, град на светлоста. Покасно, когато идва славјаните, се трансформира Лихнида, Ахрида и од Ахрида става Охрид. Но има доста легенди, кои се интересни, ама не се исторически верни. Едната легенда казва, че след битката на Беласица, когато 14-15 хиляди Самоилови војници се ослепени и пускат византиците, неспособни, нели, инвалиди, и когато идват, нели, кам Охрид и качвајќи се горе кам хълма, и те се викали Ох-Рид. Рид е хълм. Ох-Рид, Ох-Рид. Оште малку овкаме и стигаме. Така. Света Богородица Перивлептос. Перивлептос, грцка дума, която значи онази, която всичко вижда, всичко чува и всичко знае. Крај на 13 век е построена и најхубавите фрески од всички охридски цркви се построени там, нарисувани там. Пак, тој но нема многу да ви расказвам, штото немаме време за сите цркви. Иначе во 5-6 век, когато Охрид е епископско седалиште, е имало 365 цркви в града. Сега се помалку, разбира се. Но, кое е интересното пак од българската историја? Когато црквата на Свети Климент, ние ще ја видиме и неја, османлиите прават џамија. Охридчани ги земат моштите на Свети Климент и ги носат в тая црква од 15 век. И 500 години се таму, и когато се построи новата црква на Свети Климент, ние ще ја видиме, 2002 година е осветена и тогава се врнати моштите пак на старото место. Това исках да ви кажам. И две-три думи за езерото. Може ще ви кажа колегата, постојано да ви кажам. 30 езера в Македонија с тектонично потекло. Охридското е најголемо, од другата страна на границите е Преспанското езеро и Дојранското на југоисток. Најмало и го делиме с Грција. Това го делиме с Албанија, 2/3 се в Македонија, 1/3 е албанска. 358 квадратни километри. Од Струга, најсеверната точка, до Свети Наум, 31 километар, без малку, а широко е од исток кам запад, 15 километри. Надморската височина му е 697 метри. 693, пардон. Значи 700 метри без малку. И е најдлабоко на Балканскиот полуостров. 289 метри. Епа многу. Има големо количество на вода. Математиците се исчислили, че се 54 кубически километри вода, които вршат влијание на локалната микроклима. През летото акумулира, водата знаете, че е поинертна, като топлина, акумулира сончевата светлост и през зимата ја испуска. И за това Охрид и когато падне снег 2-3 дни трае и се топи многу брзо. А границата как минава с... Границата, вие когато ходите на Свети Наум, тя е на 300 метри од вас. След между Свети Наум и Поградец, којто е на 5-6 километри, од тука, след Свети Наум започва границата и... Не през езерото, как ја контролират, ми интересно. Нема контрола сега. Нема. Имаше на времето едни шамандури, Аха. сега вече нема. Секој може да минава на границата, нема проблем. За разлика од преди времето на социализм. Да. Океј, одиме. Ај. Сега,
Ще кажем няколко думи за цар Самуил. След това, ако иска, може да влезе вътре. 150 денара е входа. 150 денара. Може да се скачите. Има и тамо, и горе тук. Три опции, три варианти. Но ако ходите там е най-хубава гледка. Но айде за Самуил да кажем. Няколко думи. Ще се върна малко назад. Златният век на България за времето на цар Симеон. Знаем. След Борис, неговият баща. 893 година идва на власт, идва цар става. Вековна е конфронтацията, битката с византийците. Той ги побеждава нон-стоп. Но умира внезапно 927 година. Наследва го Петър I, неговият син, който най-дълго управлява с България, който умира 970. В началният период Византия плаща някакви репарации според договора, като поразена, обаче както минава времето, тя се окопитва по-голяма държава, по-мощна икономически, военно и започват новите битки. 969 година Йоан Цимиски, византийският император, праща един свой емисар до руският княз Светослав с няколко тони злато да го купи и той удара отгоре на България, влиза, опустошава българската столица Преслав и после се заминава. Иска да остане тук, ама нещо не се разбира с византийците. След 2 години, 971, окончателно Византия влиза и завзема Преслав. И в тяхните исторически хроники това е край на първото българско царство, защото вече няма столица. Но това не е верно. Битката продължава с това, че се измества на запад. И лидери в тая битка срещу византийците са Комитопол Никола, Комитопол на Средец, София, и неговите 4 сина Давид, Мойсей, Арон и Самуил. Тези двамата загиват релативно бързо с тия битки. Остават Арон и Самуил. И както обично бива, започва между тях конфликт за кой да бъде. Да. Самуил разбира, поне така знаем от хрониките, че Арон започва тайни преговори с новият император Василий II, българоубиеца, по-късно наречен, и праща хора и убиват го. Знаете ли къде е бил Арон? Къде са му били дворците? Не знаю. И аз ли да ви кажа? В България. Когато идвате от София, кай Дупница се отклонявате от магистралата и отдесно ви остава ТЕЦ Бобов дол. Така? Да. От лева страна, сега като ходите... А Разметаница? Разметаница е областта, да. И сега като ходите към София, от десна страна ще видите едно село, пише Палатово. И там се вили палатите на Арон. Самуил остава единствен реален владетел. Има много битки за 30-те години, когато владее, нон-стоп воюва. Ихтиман, Траяновата врата, за малко не хваща Василий II, успява да се спаси. След това, малко дува ветъра, една много важна победа на Самуил е когато завзема град Лариса, централна Тесалия, това Гърция. И там след една година обсада завзема града и оттам взема мощите на Свети Ахил, един светец от II век. И ги носи в неговата столица, в малкото Преспанско езеро. Преди Охрид това е било столицата. Има едно островче, което сега се нарича Свети Ахил. И там е била и патриаршеската църква със същото име. И сега малко в една временска машина да влеземе. 1969 година един гръцки археолог Николаос Муцополос прави разкопки в тая църква, патриаршеската. Трябва някой път да ходите. Ние сме ходили. Ходили сте? Да. Браво. Има 3 гроба, един след друг, така? Да. И в първият гроб намира един скелет от
160 сантиметри горе-долу, с остатоци од копринена, как се казва това? Роба одгоре, на која со златни конци се били извезани два папагали, един кам друг обрнати. Од историографите се знае, че това е било символа на Самуил, което е косвено доказателство, че е негов гроб. А директно доказателство е било нешто друго. Тука, тази кост е била зараснала криво под агол од 30 градуси. Зашто? Заштото в една битка кај реката Сперхеј, долу кај Пелопонес, пролетно време, од едната страна българите, од друга Византија, прават лагер българите да одмарат за утрешната битка, но византиците минават по един не мост, туку плитчина е, брод. През ношта ги нападат българите и катастрофален пораз. И в таа битка Самуил е тука ранен, скрива се таму, остава жив, прибира се тука, но за цел живот остава инвалид. И това го пишат хрониките. И когато Муцопулос вижда тази криво зараснала кост, вече знае, че това е гробот на Самуил и костите на Самуил. Преди 2014 Божидар Димитров, историка, и други некои, бевме пријатели со него, опитаха се да направат пазар с грците, да им дадат костите на Самуил, обаче те се търсели некои реликви од едни български цркви од Тракија, денеска в Грција. Не се е стигнало до договор и костите се в археологическиот музеј и денеска в Солун. Да. И така. 2014 знаеме, че пораз на Беласица, Самуил се спасява. 29 и 30 јули е битката. Ослепјават ги, знаеме тоа всичките. И когато идват тука, Самуил ги гледа како се, да речем, инвалиди направени. 3 октомври получава срдечен удар и след 3 дни, на 6 октомври 2014 година умира. Наследва го Гаврило Радомир, неговиот син, којто владее с Българија само една година, штото го убива сина на Арон, прв братовчет, когото тој спаси. Од 15 до 18 тој владее, Јоан Владислав, и убит е февруари месец 2018 година на кај град Дурас, Драч, од крепосните стени и крај на Првото българско царство. И чекаме 1185-та во Велико Трново. Добре, ајде, да имате време за друго. Кој иска нека влезе? Значи до 2 часа приклучуваме ли тука обиколката с вас или продължаваме? Не, ще приключиме по-рано да имате свободно време. Да. Ма не сега, по-късно, малко по-късно. Да, сега ще ходиме и долу. Да, разбрах. Сега иска ли некој? Иска? Да. Ајде. Ајде, 15 минути. Сега е 10 и 20. 11 без... Ај. Отказа се за од таа страна.
Ајде, слазим од таа крепост нај на крајо. Това брон. Аз един струших. Абе, јас с колело обикалам повеќе. Аз имам колело. Старата, Аз некъде съм ви виждал. И аз теб. старата школа YouTube на Старата школа. да, на български, старата школа. Аз не качвам, нямам време. Но јас не имам, обаче ми упалиха там колегите, това, кој ще ги гледа на тебе. Старата школа, след. Не бе старата школа. Аз ще го запитам, после ще го гледам. Да не се бавя сега. И ме упалиха, кој ще ги гледа на тебе тия клипове. Викам, аз сега ще видите. Има ли гледаем? Па горе-доле, гледат. Две-три думи да кажеме и да одиме на натака. Църквата на Свети Климент. Официално се казва Свети Климент и Свети Пантелеймон. От 9 до 15 век съществува. След като приключва Моравската мисия, седмочислениците, знаеме кои са, Кирил и Методи и 5 ученика. Климент, Наум, Горас, Сава и Ангеларий. След смъртта, да не дължа много, нямаме много ми време, след смъртта на Методи, българските ученици, защото ги има много, 200 се на брой, се качват на един сал, по Дунав се спускат. Следващата година, 886-та, Борис Михаил праща и Свети Климент идва тука. И със средствата на Борис Михаил изгражда, била е малка църквичка, Свети Пантелеймон, той построява една голяма църква. Освен това, формира така наречената Охридска книжовна школа, където според... Сега тук има разни теории, но да не навлизаме надлабоко. В рамките на 30 години от неговото идване до смъртта, 916 година, обучава на новата кирилична азбука около 3500 ученика. Сукцесивно, не изведнъж. И те се ширят по територия на Българското царство, където ширят кирилицата. Има и други добродетели, с които Свети Климент е известен. Малко е познато, например, че той е първият човек, който организира болница в рамките на Българското царство. Учи хората тук на ашладисване на дърветата, от диво, как да правят питомо, хигиенични навики и така нататък. И от тия причини, още в края на същия 10 век, казахме, умира 916, е канонизиран за светец. За разлика от Свети Наум, тие са съвременници, нали? Но той чак в 13 век е канонизиран за светец. Гробът му е бил тука, но, както ви казах, когато идват османлиите и в 15 век и от тая църква правят джамия. Ето го, това белото, виждате ли го, турбето тук. Синан Челеби се е казвал този турчина, който от църквата прави Султан Мехмедовата джамия. И вече функционира като джамия. И охридчани тогава ги вземат мощите на Свети Климент и ги носят, видяхме, в църквата на Перивлептос. 2002 година, когато се построи тази нова църква, върнаха ги и мощите, сега са тамо. Но не всичките, защото когато в 15 век, когато се пренасани мощите в другата църква, двама гръцки монаси открадват черепа на Свети Климент и сега той се намира в Свети Йоан Крстител в град Бер или Верия по-гръцки, в един манастир там до град Бер. Защо не ги върнат? Не ги връщат. И аз бех там пред 7-8 години, не беше там, носят ги на поклонения и на други места. Да, горе-долу това е накратко. Да одиме сега към една много хубава църква, са най-хубавата гледка към езерото. Много близко.
Значи времето ни е многу ограничено, отиваме на друго место. Немам време дори да одим да влезем. Или од поблизу да снимам. Няма да се връщаме. Гледа да се не пребе, да оди или нешто да... Не мога да го разберем на мен, ако ми кажат да съм от старата школа, бе, ако трябва 20 пати качи се, 20 пати ще се качи. Без да стигнем. И ми от... Всичко е нещо, може да изклинчи. Добре. Вики, Само е светлина. која е? Това е Свети Йоан Канео. Свети Йоан Богослов, Богослов. официјално. Обаче една махала тука, дето ще минеме, Канео се казва, рибарската махала Да. некога. И за тоа е Свети Йоан Канео. Това е всичко Албания. Тази планина е в Албания. А ние ще минеме утре, там където е най-ниското. За Албания от тази Пресоп. планина. А това е се едно там тия други обреки албански с такива курорти. Да. Абе, интерес. Горе ли се намира Струга? Струга. Този край. Ето е от тук, ако дойдете, там да сте тези хора, ще я видите и Струга. Аха. Спомням си майка Ето и тамо. Чекай една така е. Всички рекламни материали на... Айде, идвай. Вижте се за парапета най-добре. Има трудово винаги. Не снимай.
Ново видео? Ново видео, ново фото, инсайд. Като бех на млади, скачахме од неа 10 метри над водата. Не е многу длабоко. Јас един пат скочих, до водата зависи, некога е пониска, некога е повисока, зависи од валежите. Скочих един пат и като паднах долу 10 метри, тука не сеше водата. Затека не знаех како. За лодките се промениха нештата само тука од манастирчето до ке там на центарот каде е. В смисла не некакви дълги обиколки, а по неколку за адетки, што се вика. Много красиво тука, много ми харесва. Де, па и тука друга. Мала Света Богородица. Гледайте каква красота. Има. Да. Ани 5 евра. 10 лева, да. Ај. Нема Нема лева веќе. Не, добро сам да платите. Ако даде лева, нема да мире. Сам бе дека нема. Не сам. Да. Само да видиме колку. Што? Ево за солодка тука. евра за сите ви. Не, таа си отделно жена. За нас двамата 10 са помалку. Ма не, тука немаш, тука е за еден човек. Колку за еден имаш? Може, влез. А, така тети. Чекай, ама влез. Така и тети 5 Ама евро. влез. Стои сега. Ама ќе ме ветар ми е голем. Влез и влез и зато ти реко, влез. Така тети 5 евро. Влез. А дето е чине, бил ли си се с лодка, возил съм се. На Охридското езеро. Това е целиот екипаж. Екипаж, пасажери, всичко на едно.
Само мало. Чекай. Мерси. Ајде всичко најдобро. Живи и здрави. Возиме се. Колку толку, па јас сум доволен што каде нема шор. Гледате што става. Не вери традиционна кухня. Ќе земеме патија кебапчета. Ја имам кебапчета, кебапчета ќе земе. Ја поблаго нешто не сам јао. Цавтоко. Преваледаш, доиста на убаво време. Томако е студен ветар од снег по тие високите планини. Тука по таа не одима ли улица? Това ли е чаршијата? Да. Ти идеш по бабу. Ето, видимо, проектите ми надолу. Ще път се вземеше. Со водата. Горе за јадење. Са ресторантите. Невој ќе треба презиме. Oradan çıkışıyor. Burada biraz kötü çekiyor. Sadece burada mı? Merhaba, Emin. Sağ.
Ona matko. Ono pozadnjuše. Але това много големо. Ajde, čao. Čao. Тоа има 5-6 метри, 5 метри, 4. Баклава, алва. Госпожо, те ти зајадени. Тие тргнеме да минеме да скупиме бутилку, да. Ќе купиме. Некаква делегација. Ја да го име тоа ресторант. Па шо добра. Помисли си заштата од кусур при плаќање со картичка. Со услугата e-картичка и кредитна картичка на Халфа. Не бе, одвонка ќе седиме, ама оно нема една порција тура, нали? Така да ми обгашува и се јадат. А супа е та. Дај още некоја да проверим, ајде. А не ми вдохва многу добро. И каде нешто ми аресва, нема аптеки бе. Нема като при нас през 200 метра отворил Кюстендил, има сигурно 100 аптеки. Нема. И они трагнали у Европейски съюз, че влизат. Далеко от този съюз. Далеко от тия букуци. Живеят си ората некакъв ебати живот.
камат, да нема ќе биде, нема да бидеш. Истински. Нема надеж. Можда и од тука ти го зима и го тура тука, нали мајсторе? Све има, све има. Све има. Проштил има све. Браво. Со Од здраве. чевапи па до рибе. Живи и здрави. Тие ги имаш сите. Секакви цветови. Е што? Така су. Слънчев Охрид. Страшна красота. Evo ovdje dole. Ima dole. Отиваме кам некакъв манастир Свети Наум. Може би това, че е някаква отделна част, не знам. Айде, фати го! Најнаш! Айде! Thank you, bye bye. Haydi. Zemi go haydi. Haydi haydi al bakalım haydi vereyim haydi. Haydi al. Haydi thank you bye bye. Жива? Какво стана? Страшна красота. Вие да видите го 300. Да. Да маха ли аз? Кой маха?
Очаквајте следващата част од македонската романтика.